Джулиета, жена ми, изглежда, започна да кръшка. Всяка вечер на тенис, на фитнес или на масаж. Верно, аз напоследък живея на нейна издръжка. Офицер от запаса след пенсионния стаж. Джулиета е много способна, работи с компютър. Секретарка във фирма, владее английски език. Получава солидна заплата в твърда валута. А пък аз цял живот съм живял под пагон на войник. Тя беше момиче, ожени се рано. За мен офицер в батальонният щаб. Но вече съм озе, полковник Стоянов. И духом, и тялом нищожен и слаб. Проследих я с москвича след нейната Алфа Ромео. Една вила бояна с охрана на всяко кьоше. И реших на кълъп да е хвана с този Ромео. Но един ме събори, а друг ми нанесе кроше. Аз крещях рота мирно и всякаква друга команда. Псувах нея и него, размахвах ръце мълчешком. Но какво да направя пред таз охранителна банда? И течеше кръвта от носа ми и тръгнах кръгом. Да, те тържествуват, но още е рано. Не знаят какво ги очаква от днес. Не падайте духом, полковник Стоянов. Спасете поне офицерската чест. Не падайте духом, полковник Стоянов. Спасете поне офицерската чест. Да, животът изсмя ми се с грубата своя гримаса. Не ми пука, си казах тогава, за този живот. И от кръчмата взех капитан Димитров от запаса. Бивш сапьор и приятел от минно-подривния взвод. Вечерта пропълзяхме на четири крака пияни. Заредихме тротил по кило на всяко кьоше. И взривихме четворно омразната вила Бояна. Купом с три мерцедеса, два джипа и бяло Порше. Сега в затвора ме пази охрана. 15 години, но аз съм готов. Нахлузвай на лъма, полковник Стоянов. Цигари носи, капитан Димитров. Нахлузвай на лъма, полковник Стоянов. Цигари носи, капитан Димитров.